Резултатите от проведената акция показват, че лекуваме българските граждани с най-доброто, което се предлага в Европа. Това каза здравният министр Кирил Ананиев във връзка с разбитата престъпна група за паралелен износ на животоспасяващи лекарства. Готов съм да водя дебат с всеки, който може да докаже, че лечението, медикаментите, лекарствата, с които лекуваме българските граждани са по-неефективни и по-некачествени от тези, които се прилагат в Западна Европа. Като пример ще дам резултатите от тази акция. Целият обем лекарства, открит при тази акция, е предназначен за страните от Западна Европа, каза още здравният министр. По думите му потвърждение за това, че българските граждани са лекувани с най-доброто, което се предлага в момента в Европа, е и фактът, че лекарствата, които се реекспортират в Западна Европа, там се продават на 4 пъти по-висока цена.